Добро утро, вие сте с Healthy Morning. Благодаря, че и днес избрахте единствената здравна телевизия Code Health. Имам удоволствието първият ми гост днес да бъде един човек, който изоставя в голяма степен уредения си свят, за да се посвети на духовното израстване. Това е Светла Иванова, йога инструктор, певица, писател на детски книжки. Със сигурност много добре я познавате, благодарение на някои от най-големите й хитове, Села ви, кавара на Обичам те до тук, Сладка отрова. Има 3 албума с песни за деца и 3 с поп-музика. Преди години започва да практикува йога и медитация и днес ще ни разкаже повече за това. Хоби ли е или се превърна в страст? Здравейте и добре дошли! Здравейте! Благодаря, че сте при нас. Добре. Зрителите ни виждат на масата част от книжките, за които ще поговорим след малко в разговора. Да започнем обаче първо с това какво е наистина, в какво се превърна йогата за вас и заобщо кога започнахте да я практикувате. Хоби ли е или вече не е само това? Аз се опитах всичките ми хобита да превърна в професии. През годините бих казала, че музиката дори беше отклонение от йогата, защото се занимавам с йога наистина от скоро, ги говорих, около 30 години. Това е всъщност 8-ми клас, много отдавна започнах да практикувам йога и тогава нямаше толкова информация по темата. Просто на моя приятелка баща ѝ се занимаваше и той ни показа няколко упражнения. Не няколко упражнения, а цяла книга, по която ние правихме с нея. И след това започнах да посещавам курсове при Венцислав Евтимов, при много-много други преподаватели. Докато в един момент самата аз започнах да споделям знанията си, но това не беше просто така. В смисъл, аз винаги, когато се занимавам с нещо, обичам да съм подготвена. В смисъл такъв, че когато работя с деца, то се дължи на педагогическото ми образование. Когато се занимавам с музика, се дължи на това, че съм завършила поп и джаз пеене и същото е с йога. Може би, да кажем, ако разделя годините на десетилетия, 10 години съм практикувала при други учители. Около 10 години беше нещо смесено, в което се обучавах и изкарах много-много специализации и се сертифицирах в няколко направления в йога и вече в последните 10 години преподавам, имам мое студио и солни стаи, също и обучавам други инструктори, преподавам и в консерваторията на студенти от 4 години. Изобщо това напоследък е нещо, на което съм отдадена. С други думи, вие превръщате хобитата си в своя професия. Да, нищо по-хубаво от това няма, защото човек някакси, колкото и да работи, не се изморява, защото това, което прави, му е приятно. Няма нито един работен ден. Да, точно. Какво е вашето определение за йога след толкова години практикуване? Ами, най-честото определение, което може да чуете, че е начин на живот. Но аз бих казала, че за себе си съм взела от йога това, което прави моят живот по-добър. Няма как йогата да стане изцяло начина ми на живот. Но всичко, което на мен ми върши работа в ежедневието, може би защото съм по-практична. И не всичко в моята динамика и ежедневие, като някои от принципите на йога, просто не винаги се получава всичко да спазвам самата аз. Нито пък налагам такива ограничения на хората, които посещават практиките. След като десетилетия се занимавате с това и сте запозната с йога, можете ли да ни кажете как се справяте с съвсем нормални ежедневни емоции понякога? Страх, гняв, тъга дори. Винаги ли ви е било по-лесно да се справяте благодарение на медитациите? Да, бих казала, че има голямо значение това. Когато практикуваш медитация, се учиш на няколко неща, които са в полза да бъдеш по-емоционално интелигентен. Като, например, да се научиш да поглеждаш на себе си като на страничен наблюдател, т.е. с погледа на наблюдател, за да видиш отстрани как изглеждаш. Също така, може би хората, които се занимават с йога, са много по
осъзнати и могат да приемат емоциите, като първо ги осъзнават, а не ги избягват, не ги потискат. Една емоция много по-лесно се преодолява, когато си дадем сметка какво се случва и дали има смисъл. Ето, например, да вземем хората, които често се ядосват, избухват и дори някои от тях стигат до гняв. Ако те започнат да осъзнават тази емоция, в момента в който се повдига в тях, могат просто да си кажат: ето, аз започвам да изпитвам това, но нямам нужда от него, то не ми трябва. И съответно, като го разпознаят, много по-лесно да го избегнат. За част от тези хора обаче емоцията не е ли вид освобождаване на стреса? Чувстването, изразяването на тези емоции, това може ли да бъде потиснато чрез йога? Не трябва да се потиска, но ето, например, една отрицателна емоция може да се потърси точно обратната и положителна. Или пък, да кажем, ако човек е ядосан, той по някакъв начин само се забързва. Той може първо да се опита да овладее това с дишането си, да, когато го усети, че диша плитко и така превъзбудено, може да направи няколко дълбоки дишания или пък просто да използва този вътрешен такъв взрив за нещо полезно. Например, ако някой ви е досъл, просто започнете да чистите или нещо да превърнете този заряд в нещо, което ще доведе до добър резултат. И това са няколко прости начина, за да или да осъзнаем, или да потърсим противоположната емоция, или просто да изразим в нещо пък по-полезно. Така, като ви като слушам... инерция някакси, да заведем инерцията към нещо полезно. Струва ми се, както ми разказвате, че йогата може да превърне хората в по-силни личности, след като могат да превъзмогват това в себе си, да преодоляват понякога негативните си емоции. Със сигурност, да, могат да станат по-силни хората и някои, които се смятат за прекалено енергични, идейни и казват: не, йогата не е за мен. Може би пък те имат нужда точно от обратното, за малко да се съберат и мислите, да се успокоят, да се погледнат отстрани. Аз много често като говоря, сякаш изглеждам не само спокойна, а понякога дори по-мудна. Всъщност съм толкова, с толкова неща се занимавам и толкова енергия, която благодарение на йогата акумулирам, за да може да я ползвам в ежедневието си. Защото човек няма как да избяга от задълженията си. Нали? Когато си работеща жена, майка, какви ли не други домакински и така нататък задължения, съпруга, и те задачите се трупат и ти няма как да удариш чертата на някой от тях. Затова всъщност през медитацията човек може да се презареди реално. А пък през физическите упражнения, винаги когато ги прави, да изпитва повече тонус. Ще ни кажете ли сега какви са книжките, които виждаме тук? Вие пишете от години и то за деца, което според мен е много трудно. Разкажете ни малко повече. Аз преди да издам детските книжки, имам и три за възрастни, но започнах да пиша за деца, когато самата аз станах майка и дори когато децата малко поотраснаха, те ми бяха и първите редактори на книжките, защото всичко, което пишех като приказка, като песнички, първо показвах на тях и те си казваха мнението. Оценяваха. И, да, първите ви редактори. Затова книжките ги направих интересни, такива каквито аз, ако съм дете, искам да имам. И събрах в тях трите си страсти, т.е. музиката, писането и йогата. И затова станаха интерактивни. Какво означава това? Че от една книжка човек може да стигне и до, не само до приказка, има QR-кодове, с които да слуша песнички. Към всяка книжка има песнички за раздвижване.
Самата аз водя йога и на деца и в училище, и в детска градина, т.е. от детска градина до университет, но в детската градина децата също са ми много верни съветници. Много мои колеги в цяла България работят с песничките за раздвижване, а тези, карти ги има към всяка книжка. То пак пише вълшебна книжка 2. Да. Аз съм донесла само към едната, но има и към първата книжка. Какво има карти? Те са с упражнения. Моите деца са се снимали как ги правят. Могат да се използват по няколко начина. За най-мъничките деца просто да имитират това, което е на снимката. Там има анимационен герой от книжката, който прави упражнението, и детенце, което те веднага да имитират. А по-големите, или понеже всички неща са и за родители, и за деца, за да прекарват времето си заедно, полезно и приятно, по-големите деца могат да играят като на война. Раздават си картите, има номерца на тях, и този, който има по-големият номер, той взима картата на другия, но трябва и да направи упражнението. Тоест не просто да се учат децата да взимат, а и да дават нещо. Как реагират децата, както по-малките, така и по-големите, на такъв тип упражнения? Харесват ли? Много. Това, което най-много харесват, освен че вече знаят и приказките и така нататък, е песничките. Песничките за раздвижване. Просто не минава мой час, в който да не си поискат те. Няколко от песничките са дори съвсем последната, която излезе миналата година, има толкова много гледания, да, в YouTube канал, над 50 000. Просто дори искам да кажа, че се гледат повече, отколкото моите клипове на времето, защото явно наистина ги ползват много учители. Децата си ги искат там. През музиката много лесно достигаш до децата и до техните емоции. И те, музиката, понеже е свързана с движение, и те изпълняват всичко и се забавляват. Какво друго ще ни разкажете? Това е Вълшебна книжка 2. Всъщност приложението, картите са към тази книжка. Да, а пък последният диск, който виждате, да, във всяка книжка има релаксация, но последния е от ето тази третата Вълшебна. Песнички 3, да, и релаксации. И релаксации за деца. Всъщност те са и за деца и родители. Този трети диск, аз съм много щастлива, че като трети проект вече той е подкрепен и от Национален фонд култура, и от Културния фонд на Music Outdoor. Изобщо оцениха много това, което правя, защото видяха, че предните продукти всъщност достигнаха до наистина много учители, много деца, много родители. Защото родителите прекарват времето си просто забавно с децата. Те също правят упражненията, докато разказват приказката, така приказката става активна. Това е хубавото в йога, че имената на йога, асаните, упражненията, позите носят имена на животни. И когато разказваш история за кученце, както в случая, когато споменаваш името на животното, винаги може да го покажете, да го направите заедно с детето. Но всъщност книгите не са просто за животни. В тях основната идея е те да възпитават някакво качество, някаква добродетел. Първата е пътешествие до Индия. Там има и така, разбира се, поднесено по такъв начин, че децата да разберат. Има и информация откъде идва йога, как е възникнала, какво ни дава, какво ни носи. Като първа книжка ми беше така важно все пак да ги запозная с това, и е за приятелството като добродетел, като качество. Във втората пък, която е за България, запознавам децата с някои неща, с които могат да се гордеят и още които са характерни за нашата страна, като киселото мляко, откъде идва, така. Има цяла табличка с тези забележителности. Лавандулата, розовото масло и така нататък. Мартиничка, някакви характерни за нас неща.
И освен това, в табличка те са изброени и всяка книжка завършва и с табличка с включените упражнения. Тоест и хората, които никога не са се занимавали с йога, могат да прочитат техниката на изпълнението, за да не си мислят, че правят нещо грешно. Това щях да ви попитам, особено за деца. Не им ли е трудно в началото да правят тези упражнения? Вие като ми разказвате, пишете за много повече освен йога. И медитация, и релаксация в книгите си, вие искате и да ги образовате по някакъв начин. Но на колко годишна възраст децата могат да започнат с тези упражнения? Така че да ги разберат. Да, зависи колко, каква е двигателната култура на детенцето. Примерно, дъщеря ми в първото ми DVD йога за родители и деца се снима на 2 години и 8 месеца. Въпреки че аз препоръчвам, да, и правиш абсолютно всичко, просто начина по който се поднася много зависи. Въпреки че препоръчвам първите две книжки да са за деца от 3 до 7 години, могат да опитат и малко по-малки. Най-малкото, което могат да слушат записаните песнички и релаксации, дори да не могат да четат. Много деца обаче започнаха да четат с тези книжки. Когато ги вкарах в диска, освен песничките, има записаните от мен книжки и те са озвучени. Ето тази за Индия, например, е озвучена с ситар. Тази за България с кавал. И то аз каня музиканти, които наистина са наслада за така за всички слушатели. Недялко Недялков, който е солист на Българско национално радио, свири кавала към втората книжка. Към третата пък има 7 авторски песнички за отпускане, защото тя е третата вълшебна книжка е само с релаксации. Тя излезе точно по времето, когато започна пандемията. Няколко месеца след това се вдъхнових да напиша нещо, което да гони стреса от големите и малките. Особено когато повечето хора прекарваха доста време вкъщи, тя е за малко по-големи дечица, може би защото и моите съветници вкъщи, моите деца пораснаха и тя е изцяло за отцветяване, което пък е вид детска релаксация или медитация. Тоест само по себе си самото отцветяване, знаете, че има много такива книжки, които вече и големите отцветяват. Самото отцветяване е свързано с отпускане, с релаксация. Отделно могат да си слушат и песничките, и самите релаксации. Като искам да кажа, че художничката ми Мила Попнеделева Генова, с която правя всички книжки изключително добра, и илюстрациите са нещото, което веднага се забелязва и оценява от всички. Много красиви и много цветни илюстрации. Предполагам, че те също привличат вниманието на децата, когато разлистват книжките. Така е, много удовлетворени са вътре животните и даже облечени в дрешки и така нататък, и децата много бързо се сприятеляват с тях. Като ми разказвате за всичко, все едно говорите за едно вълшебство, но защо? Как ви хрумна името вълшебна книга? Константин Кучев, с който правим, той е автор на всичките песнички, с него имаме и детска вокална група Светлина. Също така просто ги измислиме заедно песничките и искахме да създадем наистина някакво вълшебство и за големи, и за деца. И за първи път усетих колко вълшебен е този свят. Освен годините, в които работя с деца и виждам усмивките им, по времето на първия локдаун, когато просто всички бизнеси бяха на косъм да фалират, включително и моя, защото той е свързан с, беше доста дълго време затворен, нали, йога студиото и солните стаи. И когато завършахме третата книга и работихме по песните, и работихме по илюстрациите заедно с художничката, това ми помогна. Аз просто ние си живяхме в един вълшебен свят и тогава усетих какво ни дава това, че имаме възможност да работим
върху такива проекти, да радваме и децата. Хубаво, че сте успели да избягате в този вълшебен свят, точно по време на пандемията. Получавате ли в последната година най-вече обратна връзка от родителите и децата? Дали това ги сплотява повече, след като първо са си повече вкъщи, а вие споменахте неведнъж, че и за родителите са полезни тези книжки, песнички, въобще три в едно и упражнения? Със сигурност, дори в сайта ми svetloivanova.com може да видите, въпреки че съвсем скоро сложихме мнения под продуктите, просто всеки, който си купи книжка, имам чувство, че оставя отзив и много често и в моя инстаграм ми пускат директно родители как правят песничките с децата си и колко се забавляват. И също така много мои колеги са ми писали от цяла България, които работят с книжките в детските градини. Имаше една такава липса в за най-малките, в предучилищна възраст, от български песнички за раздвижване, защото повечето използвахме други, които не са български, и просто решихме да си ги създадем с моя колега. Сега напоследък повече ми пишат за последната ми книга, Вълшебна книга. Това е първата книга, която е вълшебна пак, но за възрастни. И понеже съвсем новичка, тя е може би на около месец. Ще ти кажа и нея. Защото нямаме много време, но кога излезе? Преди около месец. Да. И тя по време на пандемия. Да, тогава я завърших, иначе от миналото лято работя върху нея, защото тя изглежда малка книжка, но самото и съдържание вътре може би е колкото по обем, колкото три такива. Защо? Защото отново е интерактивна и има към... тя е свързана с 18 качества, които един йога учител Свами Шиванада казва, че човек трябва да развива в себе си, за да се радва на напредък и развитие. Това са качества като упоритост. Най-важното качество. Какво? От тези всичките. Ами, те всичките водят към чистота. И може би, ако трябва да определя едно от тези качества, към които всички трябва да се стремим, това е чистотата. Просто, независимо какво ни се случва, да бъдем като лотоса, да оставим, да останем над повърхността. Много и да се съхраним. Много ви благодаря. За съжаление, времето ни приключи. Наистина е много приятно да се говори с вас спокойно и се радвам, че тази сутрин събудихме зрителите точно с това послание. Ще ви очаквам отново в студиото на Healthy Morning. Много успех пожелавам на книгите. Само ми кажете, могат да бъдат открити, нали? В могат момента да бъдат, могат да бъдат и поръчани, предполагам. Така е. Добре. Да, от сайта ми могат да бъдат открити в книжарници. Добре, да. Чудесно. Пожелавам ви успех. Благодаря. Светла Иванова беше мой гост. След секунди продължаваме. Останете с нас.